Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се директно от зала Владислав на комплекс Черно море във Варна, откъдето ще ви предадем и първата среща от третия кръг на Националната лига по футзал между отборите на Черно море и Варна Сити. Черно море в черно и синьо, така доста странен екип. Отбора на Варна Сити, шампиона, който защитава титлата си от миналата година в бяло и синьо. Аз съм Красимир Николов, а мой гост коментатор днес отново е Симеон Христов. Казвам му добре дошъл. Какво Здравейте, да добър вечер на вас и вашите зрители. Знаеш, че едва ли аз мога да дам предположение какво да очакваме. 2 по 20 чисто време и предполагам интересен двобой. Така, чухте професионалното начало на Симеон Христов. Надявам се така да продължи в същия дух и до края на двобоето и главните действащи лица. Отборът на Черно море започва с вратата Исмет Хаджиев, номер 82. Полеви играчи, стартовите петица, Димитър Петев с номер 6, Димитър Цветанов с номер 11, капитан на отбора, с 19 Благовест Марев и с номер 7 Бойчо Марев. На резервната скамейка втория вратар за Черно море Николай Стоилов с номер 1, 22 Алексей Степанов, 10 Даниел Димов, номер 31 Владимир Магерски, 17 Кирил Наумов, 13 Николай Ненков, 9 Никола Василев и 69 Павлин Кузов с култовия прякор пистата. Варна Сити на вратата Илиан Илиев започват като полеви играчи, 15 Петър Петров, капитана Димитров с 10, 5 Николай Иванов, 16 Валентин Василев. Останалите в стартовия списък Айдан Ариф с номер 9, Светомир Димитров с номер 2, Пламен Василев с номер 3 и вратаря Тодор Тороров с номер 12. Треньор на Варна Сити Димитър Кръстев на Черно море. Свилин Иванов съди на тази среща, Траян Енчев и Илиан Илиев, делегат на футболната ни централа Борко Борисов. Всичко е готово за началото на двобоя. Припомня, че в първия кръг, уважаеми зрители, тези, които са пропуснали нашите преки предавания, отборът на Варна Сити направи зрелищно реми 4-4 с отбора на Левски в първия си матч, а във втория отстъпи с 0-3 на УНСС, докато отборът на Черно море ще го наблюдаваме за първи път, след като гостува на Русе и измъкна драматичен успех последните секунди срещу състава на домакините в арена Русе. Очакваме първия сарийски сигнал, който ще бъде за символичните домакини, бих казал, от Черно море. Ето го и него, начало на двобоя. С оглед на тези, които започват като че ли отборът на Черно море с доста по-опитен и по-обигран състав, имайки предвид като възраст на играчите, говорещ, тъй като доста промени и двата отбора. Определено отбора на Черно море е този, който има далеч по-качествена селекция към този момент. След промените, които настъпиха в месеците преди началото на първенството, с привличането на като цяло на гръбнака от играчи, които се подвизаваха дълго време във Варна Сити, отбора на Черно море е определено така разполага с много качествена селекция и с играчи, които предполагам по-скоро са фаворити в днешния двобой. Отбора на Варна Сити са момчета, които по-малко играха в предните години, така с по-малко изяви на площадката, но пък може би днес ще се заложат така на максимална концентрация и шанс да се изявят. Да очакваме ли висока резултатност или така първото по време, по традиция да е нулево време? Според мен ще има голове през първата част, въпреки че не искам да се ангажирам с такава прогноза, но не знам дали ще има висока резултатност. Това зависи от до каква степен отборите ще бъдат концентрирани в фаза защита. По-скоро можем да кажем, че трябва да очакваме отбора на Черно море да бъде този, който е по-активен и този, който да напада по-често. Предполагам отбора на Варна Сити ще бъде в изчаквателна позиция, по-често ще се защитава и ще се опита на контратака да изненада. Отборът на Черно море е единственият, което не го наблюдавахме в първия кръг. Според теб, изненадва ли ти това измъчено 3-2 в Русе срещу домакините? Еми,
След като не съм гледал нищо от двубоя, не мога да кажа дали е изненада или не, тъй като това означава, че може да подценим отбора на Русе. Но от друга страна, както и да го погледнем, се до някъде изненада. Още повече те са успели да спечелят около 20 секунди. 20 на секунди при края на срещата са стигнали до победата, която е била наистина трудна. Но пък като за първи матч, мисля, че по-скоро е нормално това нещо. Още преди да се развихили страстите, все пак няма как да не отклоня темата. Като все още действаш селекционер на националния отбор по плажен футбол, доколкото прочетах една информация, само че за клубния отбор Спартак, сега една добра атака на Варна Сити и пропуск на капитана Димитров можеше да открие резултата. Доколкото разбрах, 23-то място, което си е много така престижно и почетно. Ами, то това всъщност е за клубния отбор, за става дума за МФК Спартак. Ами, за втора година поред отбора на Спартак продължава да бъде сред, бих казал, наистина така силните отбори в Европа. 23-то място от над 120 клуба, които са в тази публикувана ранглиста. Според мен си е достатъчно престижно и си струва така наистина да бъде отбелязано. Аз съм много щастлив. И може би, въпреки че не смятам, че тук е място да говорим за това нещо, мога да кажа, че наистина момчетата, които толкова време се трудят и всъщност стоят зад това постижение, трябва да бъдат адмирирани за начина, по който извървяха този път и наистина втора година поред стоят така в много висока градация в тая класация. Да приключим темата, да пожелава успех през 2020 година, не само на клубния, но и на националния отбор, колкото и така тежка да бе поне втората част на 2019-та. Благодаря много за пожеланията. Надявам се, че ще продължим да се трудим. Резултатите дали ще дойдат е въпрос на много други работи. Сега се вършим на терена, където казах преди малко, Десла Димитров пропусна първата възможност за Варна Сити. Малко преди това Бойчо Марев пък имаше възможност също да открие резултата. Размениха си по едно положение двата отбора. Сега има опция за много опасна атака и може би гол ще има. О, браво на Елян Илиев. Страхотна намеса на Елян Илиев в ситуацията. Аз не знам, по-скоро искам да кажа, че според мен много ще е трудно на Варна Сити да издържат на темпото, тъй като все пак отбора на Черно море притежава така достатъчен наброй състезатели качествени и без да подценявам момчетата, които в момента ще влязат на площадката от Варна Сити. Според мен това, че тяхната скамейка е лимитирана от към играчи и още повече такива с качества, може да им изиграе лоша шега към края на среща. Да, аз напълно се подкрепям. Само трима полеви и един вратар за Варна Сити, докато далеч по-креативна изглежда и опциите пред Свилен Иванов. Така че поне в началото, надявам се, докато се свежи, футболистите на Варна Сити със сигурност ще затруднят своя съперник. Сега доста рисковано подаване. Виждаме тук много висока преса от страна на Черно море. Наистина малко ми е странно така да коментирам мач на Черно море, когато те са с черни екипи. Да, доста интересен вариант за резервният екип. Братя Мареви сега, Бойчо към Боги Марев. Капитанът Цветанов, който преди малко пропусна най-доброто положение до момента. Шут на Боги Марев и градата. Прекрасно изпълнение на Благовест Марев. Само с глобката, бих казал, спаси тук Илиян Илиев от първо попадение. Нямаше какво да направи. Ударът беше много плътен и точен. Да, определено поне в първите 3 минути се потвърждава това, което казахме, че отборът на Черно море е този, който е по-активния. Държи инициативата, макар че техните съперници се опитват да им опонират точно с такива подавания едва ли. Едно класическо разиграване с паралел по лявото нападение, но за съжаление паса на състезателя с номер 5, как се казваше, Николай Иванов, да. Не успя да стигне до предназначението на съотборника си към задна града. Не знам дали отбелязахме, съди на среща са международния рефер Трайан Енчев и Илиян Илиев. Да, казахме и делегат Борко Борисов. За първият път изключително класна селекция от съди и делегати.
кажем за вратаря на Черноморе Исмет Хаджиев, така бивш хамбален вратар, който много добре се преквалифицира в футзала. И това е една от основните величини на вратарския пост у нас. Предполагам, ще се съгласиш с това, което казвам. Еми да, във времето той се занимава с футзал от самото създаване. И той още една града за отбора на Черноморе, отбелязваме. Владимир Магерски бе този, който. Имат претенции от щаба на Черноморе за върната топка, която беше уловена от стража Илян Илиев. Съдиите прецениха, че това е по-скоро така нареченото нескопосвано отиграване. И не отсъдиха това. Малко разтегнало понякъде. В правилника така се казва, за да може. Предполагам, че наистина отчетаха, че играча се опита като че ли да не да подаде, да изчисти топката и затова се получи. Казахме един от най-добрите рефери, така че трябва да им се доверим в случая. Ами, нашата компетенция не е на такова високо ниво, да даваме оценки на реферите. По-скоро само така констатираме, бих казал, абсолютно неангажиращо. Отново виждам, че пресата носи резултат, обаче мога да си го позволя Черноморе, както ти каза, равностойни смени. Доста така. Да, те започнаха да се сменят на две полеви четворки, предполагам, че така ще продължат. Въпреки че имат състезатели за три. Дали ще влязат и останалите, не мога да кажа, не знам. Интересен факт е, че Даниел Димов бе записан след стартовите пет, но в последния момент, може би заради травма. Ами той, доколкото знам, не е играл и в първия двобой, има някакви проблеми, които му пречат да бъде на 100%. И тъй като имат достатъчен наброй състезатели, може би са преценили да го запазят и съхранят. Тъй като все пак така и утре имат доста важен двобой. Сега много интересно изпълнение тук на номер 9 Айдън Ариф с глава. Щяхме да станем свидетели на едно от редките попадения с глава. Добре излезе, изпревари Исмет Хаджиев тук. Според мен поне малко неразчетено бе това излезане. Късмет. Категорично не беше правилно това, тъй като топката беше извън наказателното поле и той нямаше как да играе с нея, с ръце имам предвид. А и не беше позициониран добре, за да играе с глава. Просто късмет, че не получиха гол отбора на Черноморе в тази ситуация. И макар и редко виждаме, че и Варна Сити така показва зъби от началото, първите 6 минути на този двобой от третия кръг Национална лига по футзал, който наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Телевизията, която най-много протяга ръка на спортове като футзал и плажен футбол в страната. Надявам се и скоро време и на други спортове. Тук е момента да кажа, че след края на този двобой ще имате съвсем кратък отдих и от 20 часа пряко от Перник ще наблюдавате и така дебютното издание на ММА веригата ИСВА Final Conflict. Така че. Е, нормално е в Перник да се провежда ММА. То едва ли на друго място може да има по-подходящо от Перник, за да се провеждат ММА срещи. Предполагам, най-вероятно може и да са на площада, да няма осветление, да е на тъмно. Не позна зала Борис Гидеров в Перник. А ще има ли осветление или? Надявам се. Значи няма да е от най-интересните ММА битки в Перник, които се провеждат. Не знам, добре, че няма футзал в Перник или плажен футбол, защото така ще посрещна доста приятно, предполагам, в кавички феновете на Миньоро. Знаеш колко Перник могат да направят всичко, така че най-вероятно да следващата инициатива, пясък на футбол на чакъл, можем да приветстваме в Перник. Продължаваш да ходиш по стрича на бръсначи. Сега Николай Иванов, доста, може би, фалца не хвана, искаш. Може да кажем, че по същото време в Русия се провеждат двобоя също от третия кръг на Националната лига по футзал между отборите на ФК Русия и Черноморе Мания. В София пък Левски и София е дербито между Левски и УНСС. Да, тук е момента да призовем и любителите на футзала. В неделния ден, утре от 16:30, отново в тази зала ще играят отборите на Черноморе срещу Черноморе Мания. Също така интересен сблъсък се очертава. Отново пряко в нашия ефир, а преди това от 14 часа отново както на живо. Както се казва, дербито на Черноморе е утре. Да, а от 14 часа отново на живо шампиона в хандбала
мъжкия ни хандбал, Локомотив Варна ще търси 80-та рекордна победа у нас. Близо 3 години вече нямат загуба срещу Пирин Гоце Делчев, така че отново емоции за вас. Преди малко изпълнението на Николай Иванов и сега на... не видях кой изпълни този пряк свободен удар. Малко странно от толкова далечни дистанции в футзала, особено пък на вратари като Илян Илиев и Смет Качев, да се пробват такива удари. Въпреки дори да влязат в рамката на вратата, не мисля, че може да се стигне до попадение. Да, тук нарушение на мощния Василев, ако не се лъжа, точно така, Валентин Василев. Закъсня малко с около 5-6 секунди и свърши нарушение. Срещу Димитър Петлев, виждаме, тук трябваше да споменем, няма, не се е намесил все още доктор Ташев, един от експертите в медицинския щаб. Който така след това, което направи доктор Кьосев миналата седмица, който все още най-вероятно се възстановява, тъй като навъртя километраж достоен за така един сериозен ултрамаратон. Да, още само се за легенди за това как успя да се удари в петите да вдигне футболист, който получи удар на слабините. Еми, аз имах възможност да разговарям след края на срещи с доктор Кьосев, който е мой добър приятел, и той каза, че вероятно скоро няма да го видим в залата, тъй като има нужда наистина от много активна почивка. Нека пожелаем да се почине доктор Кьосев. Сега лека работа на доктор Ташев. Също е много добър специалист и мой приятел, така да искам да кажа. Много компетентен. Сега виждате колко добре са групирани в защита. Варна Сити така трудно позволяват на съперника да изнесе. Ако трябва да направим една корекция, едно уточнение, това върна се първата четворка на Черно море на игрището, като единствената разлика в тази четворка е, че на място на Бойчо Марев играе Никола Василев с номер 9. Останалите играчи са същи. А отбора на Варна Сити също е в четворката, в която започна срещата. И както и говорихме с теб, ще дебни на контратака. Сега точно Никола Василев направи една грешка, но отбора на Черно море бързо се върна и се прегрупира защита. Да, не можаха да се организират просто на Варна Сити за да правят удар. Сега през човека, пита капитана Димитров. 7-8 минути от началото на двобоя, все още нулево равенство, но видяхме няколко интересни положения. Надявам се, че все още загряват. Пак казвам, обидно малко публика, сега много типично изпълнение и за трета града вече. Втора на Боги Марев. Началото на двобоя, наистина Черно море трябва да съжалява поне за този мал шанс до момента. А пък Илян Илиев определено трябва да благодари на градите. Много елегантно изпълнение на Марев. Може да изделим една тайна, че доста упорито така в футзал средите се говори, че Боги Марев ще бъде национален селекционер на България и ще трябва да се справи с задачата. Ние предния път говорихме да прескочим първата предквалификация, която ще се проведе отново във Варна, което е много похвално, да, и много хубаво. Да, аз имах разговор с него на тази тема, но не смея да обявя, тъй като още няма. Еми, ето аз казвам, пожелаваме успех на Боги и на всички, които ще защитават честта на страната ни. Да повторим още веднъж, че така беше така любезен да съобщиш първо в нашия ефир, кои са съперниците. Според мен лесна група. На пръв поглед. Първо е важно да кажем, че наистина да, благодарение на това, че България кандидатства е била одобрена за домакинство, така избегнахме доста на голям наброй сериозни отбори, които също искаха и са домакини на тази предквалификация. Второ, важно е да кажем, че УЕФА промени и от 2000, всъщност от следващия цикъл, който ще влезем следващата година, това са квалификации за европейското през 2022. Европейско, което ще се проведе при изцяло нов формат. Отборите финалисти вече стават 16 от 12. Увеличава се и броя на квалификационните кръгови, което респективно дава възможност не както до сега само един отбор да излиза от тази предквалификация, да излиза два със сигурност и пет най-добри трети от общо 9 групи, което ни дава така една, отваря вратата изключително много наистина момчетата да направят един пробив и да прескочат групата, а отделно, както ти каза,
Мисля, че съперници като Андора и Сан Марино са много подходящи това да се случи. Отбора на Албания, така е сериозен отбор, но... Разбрах, че дори е в първа урна. Албанците са в първа урна, но на тази предквалификация. Иначе не са чак толкова много напред от нас в ранглистата. Сега прекрасна комбинация и 1-0 за Варна Сити. Отлично изпълнение на... Би казал, изработи гола капитана Десо Димитров. Страхотно изпълнение на Десо Димитров. Трябва да го похвалим за начина, по който отигра абсолютно цялата ситуация и всъщност не подари топката с едно докосване, спря си и изчакат съотборника му да застане на точното място и му подари в подходящ момент и той вкара, за него стана по-лесното да вкара гол. Става интересно. До момента аз казахме, че обидно малко публика, но пък колкото да е малко, сред нея е Бойко Косев, което да предполагам, че трябва вече да замести доста голяма част от фенове. Ами, ако той започне да скандира, останалите 6 човека в залата едва ли ще могат да му опонират. Аз мисля, че вече са над двуцифрено число зрителите. Надявам се да се увеличат. Шегата на страна, наистина обидно малко хора са в залата, а условията и всичко, което е направено от страна на организаторите и подготовката на отборите и нивото на футзала заслужават доста повече хора да дойдат. И наистина да подкрепят и момчетата, които са на игрището и самия спорт. Защото, пак казвам, усилията, които полагат участниците в Националната лига по футзал, организаторите на първенството от футболния съюз, мисля, че заслужават похвали и заслужават много повече хора да бъдат тук. Абсолютно си прав. Аз не знам в момента да има някакво важно спортно събитие. Ето сега и първия тайм-аут за отбора на Варна Сити. Точно в средата на първото по време бих казал, че надявам се, че повече зрители пък гледат Биламби в момента, тъй като са предпочели явно в съботния съдобът. Вие така доста добре работите и с гостите, които каните. И това нещо всъщност, особено когато някои от тях са тук, наистина рейтинга много се вдига. Надявам се, нямаш предвид себе си. Да. Не, общо говорех. Не знам, едва ли имам себе си. Има ли някакви новини? По принцип, като си тук, като гост коментатор, читаме винаги с горещи новини от водещите първенства на Испания, на Италия, евентуално на Русия, ако разбира се има кръг. Ами, кръговите тази седмица са във всички водещи първенства. И в Русия, и в Италия, и в Испания, и в Португалия вървят. Късно до вечера са мачовете на Спортинг и Бенфика в Португалия, но те така традиционно газят много сериозно. В Испания вчера Елпосо взе много важна победа. Елпосо Мурсия като гост. Днес е двобоя на Барселона. Гостуват на Марфил Санта Колома, един много така корав техен съперник. А утре играят твоите любимци от Интер Мовистар, които миналата седмица направиха изключителна глупост, бих казал, и не можаха да спечелят така решен домакински двобой. В Русия се провежда традиционно кръга. А пък също така и в Италия са срещи днеска и утре си върви мачовете, но ако искаш малко по-късно отново, можем да кажем и повече резултати. И евентуално утре, ако пак имаш неотложен ангажмент, успееш да го отложиш, да си тук на... На дербито? Ами, знаеш, че твоите покани трудно се отказват. Ако успяват да ме търпят продуцентите, може и да отскоча до залата. Бяхме на косъм, но все още косъм ме държи. Интересна истината е, много се старая. За съжаление, камерите ни показват усилията, които полагам в пута, но не съм пълен професионалист в това и оценките нека да ги дават други. Дигаш летвата, не знам другите гости как ще успеят. Ако се върнем, нали, вече на по-сериозна тема, смяташ ли, че този гол малко така пообърка плановете на Черно море? Да, наистина, ако се върнем, ако спрем с този шеговит тон, мислях да кажа нещо, което в практиката съм го изпитвал и върху себе си. Когато имаш, така да се каже, на скамейката и общо ето в стартовия си лист, достатъчен наброй добри играчи, по някой път се получава... Абсолютно заслужен жълт картон на Петър Петров. Се получава така, че той в момента щаба на Черно море завъртя целият отбор без Даниел Димов.
И малкото игрови минути може би пречат на играчи от Черно море наистина да се разгърнат напълно. От друга страна не знам дали не е и тактически подход всички да ги видят в игра. Не знам дали не са и подценили до някъде днешният двубой, колкото и да звучи несериозно и не трябва да се случва, но в крайна сметка това, че срещу тях е така съперник с по-малък опит и с по-малко така качество на хартия, може да им е изиграло лоша шега. Но това са само предположения, на които ги говорим. Въпреки че аз предния път казах и ще похваля отново, за мен е вратаря на Варна Сити е може би към този момент най-добрия на поста в страната. Да, отново се намеса. Няколко пъти преди малко имаше и шанс. Все пак казахме три гради. Удар на Кузов премина при него. Сега отново Кузов. Да е блокиран. Правим впечатление, че Бойчо Марев доста време така позамръзна на скамейката. Не можем да гадаем. Аз да, при малко казах. Не можем да гадаем точно за какво и как. Видяхме, че Варна Сити, след като отбеляза гола, така леко се поприбра, бих казал, в собствената си половина. Преди малко имаше и изпълнение стил, честотата е здраве, но изключително компактни са в фаза защита. Сега хубав пас на вратаря Илиян Илиев към Петър Петров, но много бързо се връщат. И браво на Исмет Хаджиев следеше внимателно ситуацията. Слаб беше този удар. Тя е малко странно подаване. На Николай Ненков. Така 12 минути вече от началото на двубоя. Варна Сити, колкото и според нас да е изненадващо, води в резултата на Черно море, но много се стараят играчите на Димитър Кръстев, докато, както казахме, влезли като фаворит тази среща. Отбор на Черно море. Много варианти използва наставника до момента Свилин Иванов. Така и продължава да я импровизира, но не се получава така. Явно каквото му се иска, но за да ще не разбира. Те удариха и три гради, имах още едно положение. Мисля, че едва ли можем да отбележим, че са надиграни от състава на Варна Сити. Просто си използваха една от възможностите Варна Сити. Те имаха 3-1 влезе, докато пред отбора на Черно море все още, така да се каже, липсата на шанс. И добра игра в защита, доста агресивно, така според мен Варна Сити. Явно работата на новия старши тренер на Варна Сити в лицето на Димитър Кръстев, така и той направи впечатление и предните двубой на отбора на Варна Сити. Се личи, че така почерка му, бих казал, особено в защита, много агресивно, много добре покриват и празните пространства и съперниците. На площадката, между другото, е един от така култовите ветерани в спорта, Николай Ненков. Според мен с доста по-култов прякор от това, което ти сподели за пистата. Но ако искаш да го кажа, ако искаш няма да го кажа, ти прецени. Ти къде е в рамките? Да, той е така известен. Аз не знам дали във Варна повече хора му знаят името Николай, така че... Има картон сега. Именно, мисля, че на Ненков. Не, на Алексей Степанов е картона с номер 22. Та на Николай Ненков прякора му е касата. Всички така го знаят. И наистина е култов. Култов е и вик от публиката, току-що чухме, каса на здраве. Бойко Косев, наверное. Ами... Да, без да сме сигурни, не е хубаво да бъдем категорични.
Но тук не виждам нарушенията. 2-2 ли са? Имаш ли поглед към съдийската? За Черно море са 2 нарушенията. За Варна Сити мисля, че трябва да бъдат поне 3, тъй като наистина не ги следя, трябва да бъда честен, но минимум 3. Възможност тук е за заучено. Иванов със силния ляв крак. Малко лошо му подаваха топката, според мен. Трябваше да бъде така с значително по-голяма острота, за да може да нанесе по-хубав удар. Пак трябва да отчетем дух на фейерплей, коректност, имаше два картона. Аз мисля, че така ще продължи целия шампионат. Ние и предния път говорихме, хората в футзала в България се познават и уважават се достатъчно. Няма нужда от... Сега Василев пропусна от много изгодна позиция, опита да играе атрактивно и ефектно, според мен. Според мен също сбърка страшно много, тъй като имаше време да спре топката и да се обърне с лице към вратата, а ние се пробва да... на толкова сложен тип удар. Тип Рикардино, но не му се получи, а и Хаджиев внимаваше. Аз ти предлагам имена като Рикардино и подобни колоси в футзала да спестим да ги използваме в нашите коментари. Да, наистина. Все пак сме далеко от тази класа, но ме разочарова с тази новина, че са пропуснали да победят. Утре имат възможност да се реваншират отново в собствената си зала в Мадрид, така че... Но там първенството, както говорихме, в испанското първенство, не само, че е най-силното, но като цяло тази година се очертава да бъде достатъчно интересно, тъй като трите водещи отбора не са чак толкова пред останалите. Като не точки. Не са само 6 отбора, надявам се, както в нашата лига. Не, в първата им лига са 16 отбора, които играят. Втората им дивизия, мисля, че също е с 16 или 14, ще те излъжа. И надолу дивизиите вече са... Отново малко страстни на терена. Има играч на Черно море на земята. Да, имаш и като че ли са прекосновения, но не мога да бъда категоричен. Добре, ако трябва да сравним участието на нашата национална лига, на трета или четвърта испанска можем да я сравним или... След четвърта със сигурност, които са регионалните им вече. Не, въобще не става дума за песимизъм. В никой случай. Тук става дума за реални неща. Ако трябва да говорим за испански футзал, няма да ни стигне времето до средата на шампионата. В Испания футзалът е абсолютно професионален спорт в първите им две дивизии. Говоря за първата, елитната, и втората, за която казах. Само да проследим тази атака. Сега Боги Марев виждаме, че се... Така има претенции за нарушение срещу него. Ти видя ли такова или... Пак ти казвам и в предната ситуация, и сега не искам да се ангажирам с мнение. Първо сме прекалено далеч от ситуацията, второ... Да, близко беше... Да, Илиян Илиев е близко и трябва да е видял за какво се е случило. Все пак да обрежим малко самостоятелен техничен пробив на Боги Марев. И те направиха двойно подаване, не видях точно с кой от съотборниците си и изчежда се получи хубава. Така дали беше препълнат, не мога да кажа. Имаше съприкосновение според мен, но... Хубаво е да отбележим, че в официалната ложа на срещата виждаме така изключително сериозни фигури в спорта във Варна. Да започнем с Анелия Синабова, да? Анелия Синабова, няма да казваме нейната длъжност, тъй като тя е повече от 3 изречения. Тя доста подхвърли в тренировката преди малко с девойките. Сега се почива. Футболният менеджер Бисер Маринчев е тук, дошъл да наблюдава срещата, може би играчи. И така един от международните ни рефери, Калоян Кирилов, който пристигна не на кон, както мислите, а с така една много интересна тартонетка в залата. Така, след това лирично отклонение, да е отново сериозно към терена. 5 минути до края на първото полувреме между отборите на Черно море и Варна Сити. 1-0 за шампионите, които са в бяло и синьо, и продължава така на днощието териториално на Черно море. Не се изразява отново удар и кошет. Определено късметът не е на страната на Черно море, поне до тази 16-та минута. Много неточен удар на капитана Димитър Цветанов.
който стърчи, така би казал, днес е нас две глави на останалите. Доста висок за футзал състезател. Мисля, че така с последните двама зрители, които влязаха, бройката вече така е 20 човека в залата, което така може да се каже, че е едно добро начало. А виждам, че има вече и по нежни лица на футзалата. Ами така, малко ма дърпаш за езика, казвам на жаргон да кажа нещо в тази посока, но ти явно наистина само тези неща ти вълнуват. Малко да разчупим градовете, както си казвам. Сега Боги Марев отново... Ами опитват по всички възможни начини, опитват Черномари. Виждам, че Свилен Янов е готов да вземе прекъсване и го прави. Както и предположих, три са нарушенията на Варна Сити. Сега доста на висок тон чувам как се коментират в лагера на Черноморе. Най-опитния. Тоест, не знам дали Бойчо Марев е най-опитния или така наречената каса, както ти я презентира Ненков. Двама от най-опитните играчи в този спорт. Ако гледаме от гледна точка на брой изиграни мачове, Бойчо със сигурност е най-опитния. Ако гледаме възраст, мисля, че касата е недостижим. Тук трябва да обележим, че братя Мареви са така... Доста играчи са играли в чужбина, но те са доста първенства са сменили. Мисля, че бяха в Малта, колкото знам и в Хърватия. Да, точно така. И двамата са играли в Хърватия и в Малта. Но и в това отношение не са рекордьори. Георги Карагеоргиев, който се състезава в отбора на Черно море, е играл в най-много държави. Българските състезатели. Ти поне така доста запознат с статистиката. В кой най-силен отбор е играл български футзалист в последните няколко години? От първенство имам елитно предвид. Ако взема отношение по този въпрос и дам някаква оценка, може да обидя някои от момчетата. Според мен всеки един от тях така заслужава адмирации за това, че се състезава в чужбина. Мисля, че всички играха в така хубави, сериозни отбори. Тъй като гледаме матча между Черно море и Варна Сити и на площадката са братя Мареви, стана нещо, само дано да не е... просто се обувката. Братя Мария станаха шампиони на Малта преди, ако не ме лъже памета, 4 или 5 години. Клуба, за който се състезаваха в Хърватия, беше в първата лига. Верно, не от най-силните отбори, но хърватското първенство е достатъчно доказано и класно. Имат някакви претенции от отбора на Черно море към Трея Ренчев, главния рефер на срещата. Не мога да разбера от тук точно за какво става въпрос. Да, видях съм свирен и малко. Така че мисля, че заслужават, пак казвам, адмирации за това, че се докоснаха до наистина до така високото ниво, което има този спорт в чужбина. И се надявам... Димитър Петев, между другото, също сега като погледнах към игрището и към скамейката на Черно море. Димитър Петев също има зад гърба си една година в отбор от Малта, заедно с Бойчо бяха съотборници. Малта не мисля, че е от най-силните хора. Стана определено по-силно може би от българското. Не мисля, че е категорично по-силно от българското. Можем да кажем, че са на едно ниво. Но доколкото съм чувал от Боги и Бойчо, организацията е в пъти по-добра от тази, която е тук. И то, като казвам, организация на отборите. Като заплащане, като тренировачен процес и като структура на самите клуба. Иначе тяхният национален отбор е далеч след нашия в ранглистата. Ние ги побеждаваме постоянно, когато се срещнем с тях. Последно във Варна преди една година. Последни 3 минути на това първо полувреме. Първи матч от третия кръг на националната лига по футзал между Черно море в черни екипи и Варна Сити в бяло. 0-1 шампионите. Ворят отново претенции на Свилен Иванов към съдийската маса, към делегата Борко Борисов. За такъв спокоен двобой доста не ви поиска до кой. От лагера на Черно море за
коментари. Аз лично няма да вземам отношение. Мисля, че се получават не лош двубой. Може би до някъде отбора на Черно море, въпреки че Вориници. Въпреки че така определено държи инициативата в срещата, това, че не може да отбележи гол, до някъде така малко и поизнерве. Да, имат все пак на разположение 2 минути и половина. Сега за първи път мисля, че от началото на двубой Кирил Наумов с номер 17, виждам, че се подготвя да влезе. Не, не, той още, още първият път, когато се завъртяха, беше в четворката от играчи, които влязаха на втората четворка от играчи, които влязаха на игрище. Сега виждаме отново ротации. Бойчо Марев е тук с тази четворка. Да, Бойчо не излезе от играчите, които бяха за Черно море на игрището за последните 3 минути. Боги Марев, Димитър Цветанов и Димитър Петев излязаха, но Бойчо остана на игрището. И това са си треньорски решения. Ние можем само да ги констатираме. Въобще няма как да бъдем категорични в това, защо така се случва. По схема, така бих нарекал, 2-2 играят и двата отбора. Поразделили се малко двата двете половини. Ами, в този случай така се получи, защото според мен играчите на Варна Сити, предполагам също е задание от треньора, искаха с дълъг пас да изнесат топката и затова се позиционираха двама в по-задно и двама в предно поле. Отново Бойчо Марев с Павлин Кузов, който се казва. Но нямат много празни пространства, опитват с двойни. Тук си попречиха като шоли. Сега пък от Варна Сити се държат за главата. Чакаме да видим нещо заучено сега. Черно море. Ами, аз имам едно предположение, че заученото положение ще трябва да бъде завършено от номер 7 в отбора на Черно море. Да, това е непокрит единствено Бойчо Марев. Лов Милърно, Иванаши Радиев, потвърдава се, че, както ти каза, един, да ни кажа, най-добрия врата. Но за вратари поне мисля, че няма криза по неформния футзал. Предния път започвам да се повтарям, което е нетипично за мен. Както казваме, и Боб да фърлят, който и вратар да вземат национална отбор, няма да сбъркат. Сега на Умов имаше възможност, ако е на господина Месия. Сега видяхме, би казал, треньора на вратарите Ивайло Маринов за Варна Сити. Дори влезе на терена. Несъгласен с отсъждане. Веднага бе контратакуван. Виждам, че Бойчо Марев държи на папката с схемите. Явно ще се чертая на почивката. Обаче, да, и ако трябва да се спази правилника, трябва да има жълт картон, а той мисля, че има жълт картон. Да видим какво ще бъде решението сега на Илиан Илиев. Поизнерви се малко така ситуацията последните минута. Две доста странно с оглед на развоя. Доста далече е разстоянието за пряко стрел към Исмет Хаджиев. Но може път пък Николай Иванов със силна и ляв крак да се ме пита късмета. Не. Разиграва. Сега Илиан Илиев влиза като голеви играч. Не му се получи много. Едно интересно... Една интересна ситуация. В случая втория съдия Илиан Илиев отсъди 4 секунди притежание на топката в собствената половина на вратаря Илиан Илиев. Да,
уважаемите зрители знаят, че след четвърта секунда аз все още ми е странно как ги отборяват. Но... Ами, тези 4 секунди, когато се в игра, не се отборяват с вдигната ръка, а се отборяват на ум от съдята и само се отсъждат. Ето за втори път вече така търсят по същия начин. Айдън Ариф с глава един път пропусна, сега втори път. Този път не толкова добре, като от началото. Последни 30 секунди на това първо полувреме, което така се поизнерви в самия край. Много възможност за Черноморе сега. Кузов добре изведе Степанов, но ударът му право в обсега. Мисля, че малко прекалява с тези балони топки напред, но явно това е стил. Секунди до края на това първо полувреме. Всичко излезе, че Варна Сити ще се отегли така с много важен гол. Предина. Има още 10 секунди, но наистина можем да кажем малко изненадващо. Но похвално от друга страна, тъй като отбора на Варна Сити издържа на така сериозния натиск. Чухме и познат глас сега от трибуните. Василев се извиси, но нищо особено тук. И в този момент продължава по-ръдко време. Няколко думи за тази първа част като резюме от Варна Сити 1, Черноморе 0. Интересен двубой. Инициативата беше изцяло в отбора на Варна Сити, но на отбора на Черноморе, но отбора на Варна Сити много добре тактически в защита и на контратаки успя да стигне до попадение, което към този момент им дава предимство всеща. Така, уважаеми зрители, след кратко прекъсване отново се връщаме в зала Владислав да посетим и втората част на двубоя между Варна Сити и Черноморе.